Здравейте отново! Днес ще ви покажа още един вариант за красиви панделки, които можете да използвате за вашата украса. Те се приготвят от сатенена панделка, поне такава съм използвала аз в случая. Вие можете да подберете материал, който ви харесва. Начинът е аналогичен, но с текстилни панделки се получава най-добре, тъй като ще използваме този път и конец и игла. Избираме цвета, който искаме. Аз съм подготвила предварително няколко панделки, червени и жълта, като за разнообразие съм използвала една декоративна лента и съм смесила цветовете. На червената панделка съм сложила жълта декоративна панделка и обратно, на жълтата червена. Вие можете да ги направите по начин, по който ви харесва. Ще направя една жълта панделка. Използвам сантиметър, за да мога да правя панделките еднакви по големина. За тези панделки, освен материала, който ще използвате, ще са ви необходими още ножица, запалка, с която да обгоря краищата и конец. Аз използвам жълтия конец съответно за жълтата панделка, червения за червената, защото декоративната панделка е прозрачна и ако използвате различен цвят от основния, то тогава може тази декоративна панделка да прозира и да се вижда различният цвят на конеца. Ето как се приготвя и самата панделка. Измерваме 30 см от основния цвят. Отрязваме. Обгаряме краищата, за да не се разнищват отново докато работим. Не е много прецизно, защото ние след това ще изрежем тези краища. Това е лентата, с която ще работим. Ето и начина, по който я прегъваме. Прегъваме двата края, така че да разпределим равномерно двете ушички на панделката. Пристягаме и измерваме с линийката. Приблизително 7 см трябва да бъде разстоянието в горната част. Ето тази. Тук е малко повече, затова ще стесня още малко панделката. Това се прави, за да може широчината на панделките да бъде еднаква. В противен случай, ако направим по-голяма широчина тук, самата панделка ще бъде по-голяма, а тези ушички надолу ще бъдат по-къси. Целта ни е да правим еднакви панделки. Ако пък вие правите просто една или две, това вече няма никакво значение. Вече достигнахме желаното разстояние от 7 см. С тази панделка, с този материал по-скоро се работи малко трудно, защото тя е много жива, самия плат е много жив и лесно се размества, при което се получава и разминаване в измереното вече разстояние. Но за по-прецизно измеряне прегъваме панделката на две, ето по този начин. И натискаме лекичко в краищата, за да може да се отбележи съвсем леко там, където ще минем с конеца след мъничко. Съвсем лекичко, но се личи все пак. Отново подравнявам. Визуално вече имаме представа на какво трябва да прилича панделката. Взимаме съответния цвят конец. И ето по този начин минаваме през средата на панделката. Там, където съвсем лекичко се вижда, че сме прегънали панделката. Ето по този начин. Тя вече е зашита. Издърпваме конеца, така че да се получи един набор и навиваме няколко пъти конеца, за да може да затегнем. Три-четири пъти са достатъчни, след което правим един възел, за да може да затегнем по-сигурно панделката.
По принцип се изрязва, но при мен се скъса конеца, както и да е, аз вече направих възела. Обръщаме панделката, оформяме я и оформяме краищата по желание. Аз съм направила едни триъгълничета. Панделката може да се разреже, може да остане права, разбира се, може да бъде по диагонал, може да бъде с триъгълна форма. Всичко това е въпрос на желание и вкус от ваша страна. Ето как правя триъгълната форма. Прегъвам на две ушичките и режа по диагонал. По същия начин и второто. И сега вече окончателно обгарям краищата, което, разбира се, правя внимателно. Панделката ни е готова. Остава само да сложим декоративната лента. Аз ще сложа червена. Вие можете да сложите каквато предпочитате като цвят. Правя я 15 см дълга. Това също е въпрос на вкус и желание. Отново леко обгарям краищата. Този вид плат много по-бързо гори, затова трябва да сте още по-внимателни с него. Има вариант с силикон, просто да залепите двата края. Аз обаче предпочетох да направя по този начин. Разбира се, възела се прави от гърба, задната страна на панделката. Ако предпочитате, можете да го направите и от предната страна, като оформите още една панделка, малка панделка. Ще се получи също интересна форма. Ами панделката ни е готова и остава с нея да украсите, например, вашата елха, подарък или... Благодаря, че гледахте видеото.